Здравейте, приятели! Аз съм Дарко Влаков и днес ще играем SpongeBob игри 2. Да видим. Значи с това се пръскаше. Така. Да варим. Чакай да видим. Тук няма балони за сега. Видяхте ли как гледуха? Чакайте, я ще ги издухам набързо. Сега ще да ги погля. Така. Сега напред да дадем малко. Ти на къде, бе? На къде? Ай, наистина, ай. Ей, я тук. Няма толкова цеца. То... Йоце. Така. Чакай. Да се качим горе. Ай. Чакай, това нещо там ме водява. Ако не знам, само че това дед го взех. Че не умрях от него. За щастие. Ти що да ни падна като Марио? Дур! О, боже! От начало ли, боже? Стига, бе, брат, сто от начало. Ама може и да е. Начало. До ония дет се търкаляше преди. Extreme Swingers. Чакай. Да видим. Чакай малко. Що е, човек? Що е? Кой фърли това? Ще ги убия тия фърли. Ще ги убия. Ай. Я тук, бе. Боже. Мръсни балони. Така. Какво ще имаме тук? Какво това беше, бе? Човек. Я тук, бе. Я, и ти. Така е там, бе. Само една. Другата къде отиде? Имаше и друга, сам тали. Разбирам. Значи тая е за бърза музика. Разбирам ги тия. Вече знам. Не са за изстрелване. Не. Пак почна бавно да прави. Като ми се изтощи бомбата. Ева. Как му взех топка? Она калната топка, където мяташе и прибрах и балона. Какво готино. Ела тук. Къде отиде? What? Ай, както каза SpongeBob. Това пък кой е?
дебел Патрик. Мале, той времето ми свърши още за минало и това. Той също няма време. Та бомбичка за кой, не знам. Така. Ай. Стигай! Добре хора, това беше моя клип. Надявам се да е харесал. Това се казва играта SpongeBob Мръсни балони. Можете да се напишете. Чакам ви до следващия клип тройката. Да видим какво ще е такова. И до следващия клип. Чао!